Ако търсите Audi Q5, останете до края на видеото, защото тази S-Line Quattro на тази цена изпада много рядко. Това е Q5, тройка TDI 2015 година. S-Line пакет с Quattro задвижване. Автомобилът е в перфектно състояние. 263 000 км, абсолютно реален пробег. Няма забележки, няма скрити дефекти, също така няма нужда от никакви допълнителни разходи. Моторът, скоростната кутия, окачването и спирачките са минали Декра многоточков тест. Електрониката работи перфектно. Това е един от най-надежните 3-литрови дизели на Audi. Цената на автомобила е 28 990 лева, като можете да го вземете и на изплащане без първоначална вноска само за 653 лева на месец. Ако желаете да направите оглед, тест или просто имате нужда от повече информация, пишете ни. Тази Q5 няма да се задържи дълго.